ще изследваме гората и ще видим какво се крие зад нея. Ако не ви страшили, ще има там. Да, така че абонирайте се веднага за нашия канал, ако искате още такива видеа. И хайде да влизаме в гората. Влизаме и тя вече дойде. Хайде да продължаваме. на другото 110, на другото 1000, ако направите на третото видео 1000 лайка, направо ще дойдем тук вечерта. Така че вечерта на третото пак ще се върнете вечерта. Ако съберете само 200 лайка, на другото видео ще направим тук вечерта, като си поме, ще си бъде доста.
миналите видео, по-назад в видеото, ме виждате по-с нормалния Виктор. Сега ме виждате Виктор от бъдещето. То така изглеждат някои герои от бъдещето. Не, наистина, аз като бях малък, така прическа изглеждаха. Така че, абонирайте се и ви казах да сте ме лайка. А това беше всичко от мен и чао! Само да видите, само да видите какво е останало в гората. Ей, натам продължава. И някой си прави компон. Чуете ги? Пишете в коментарите. Ама това е края.